Започваме влогът. Добро утро. Към Тасос. Хвана ни влак. Бариера. Ето, давам сега на оператора Викчо. Давай, Вики, вземи. Ти си нашия оператор. Защо часът е 8:30 сутринта. Ето, чува се влака. Часа е 8:30, тръгваме към Тасос. Виж, Вики, влака. Ето влак. За толкова ли къс влак не спряха? Скромна, да? Това беше влак. Бариерата се вдига. Да, ти сфорсира паварката. Да. Включваме... Ще включим след малко. Къде отиваме? Към Тасос. А какво минахме току-що? Какво минахме? Може да снимаш сърф. Гръцката граница, момче. Да. Сърф е готов. Всичко е точно. Как е пиче? Чакаме Да, Чичо се Митко скарат, в обаче хипи ще джем стане буса. Няма го. Вик. Чакай. Ти така ли? Да, е така. В момента сминахме гръцката граница. И сме къде? В Гърция. Точно така. Отиваме къде? На Тасос. Идеално. Ти? Да сме в Гърция. И сме почти до ферибота. Дори и драмата мина. Искам да кажа за град драма. И гарата Драма минахме. После като го гледаме и ще се разбере. Да е малко около нас ситуацията, природата, отпред. И ето отпред какво става. Отзад Ники, кервана върви. Отзад вижте. Дунда включи се, ето и Дунда даже. И Дунда може да се включи. Аз съм тук. Давай, Вики. Айде, ти си. В момента сме на ферибота. И? Страшно ли? Малко да. Що? Аз съм страхове от високо. Ето цялата компания. Как ще е страшно, бе? Страшно ли? Аз съм на някакъв страхови излучени. Не, бе, ето, чекай сега ще погледам. Става лошо. Ето, предната част на кораба. Ето. Вики, капитанство. Ето, Дунда. Всякът се махна чай. Трябва сама. Нали е Да. женци? Да. Мамо, аз не съм. Това е много яко. Готино ли е? Готвим да летят чайки около. Мега яко, а?
стигнахме на остров Тасос. Ето Вики ще сподели нещо повече. Давай, Вик. Ето, вземи. В момента се настанихме в хотела и закарахме диската. Искате ли да видим водата да ни става диската? Ето Чичо Митко, водата. Чичо Митко се надъхва. Тук става нещо, става. Ето виж, всички се надъхват, обаче дъската там не. И аз отивам. Надъхвам се. Влога. Зарязахме. Отиваме да видим как е водата. Сега виж как се стъпва тук. Я да видим. Малките рекатски. Айде внимателно. Тасос. Вики си първи водата. Само внимай тук е хлъзгаво вече, да знаеш, тук като си близо до водата и е мокро. Фанил за ръка да пипне. Айде, Вики, ва. Ти първи водата. Много хлъзга вода. Топла ли е, Вики? Вики, виж, към камерата, как е? Топла е. Вики, виж ли тия черните там? Не това черното, виж ли го? Знаеш какво е това? Да, не трябва да го пипаш. Вики, как е повезно? В някаква таверна. Таверна. Ден първи. Отиваме на вечеря. Ден първи отиваме на вечеря. Гладен ли си? Да. Ямас. Абсолютно нищо не се вижда, но на здраве! Сбогяваме сърфа. Как върви според вас? Според нас топа, сглобяваме идеално. На практика нали се получава много. Според тях е идеално. За момента нямаме нищо сглобено. Поне Вики се забавлява. Чакай, обърни се, така не се чуваш. В момента сме на морето, както някои хора виждат, аз съм се зарил. Забавно ли, готино ли е тук? Да. Ето там в далечината, в момента, Ники се пробва да кара сърфа. Да. А ти, Биби, какво ще кажеш? Готино. Ще влезем ли си малко пак във водата? Да. Добре. Каква звезда? Вики, кажи сега за влога, какво хвана днес? Морска звезда. Къде я намери? При пещерите някъде беше. Това живи ли? Жива? Жива е. Само да не ме охапа. И си вратка давай, си я пусне. Има скали, има чедър, има плаж, всичко.
вкъщи сме. На метри приключва нашия влог. Вики. Здравейте, приятели, зелено е. Кажи как беше, Вики. Беше много интересно. Ама покажи се. Така. И морската звезда. Така и морска звезда даже. Кадрите ще бъдат включени, вече сте ги видяли. Да. Ето, метрите до вкъщи. Караме, цък, завиваме. И Вики, с какви нови думи може да приключим този влог? Да. От гръцки. Емъс. И паракало. Така. Паракало. Айде, от нас, паракальо.